Специално за Христо продължаваме. София. За да се разказвам. 50, 100, 150, 200, 250, 300 евро от Зоро. И чек за старата фамилия.
Боби са звезда. Давай ги чек за Боби Турбото. Насил Барбароса. Семейството на Боби. Кало за вакцина? 100 евро. 100, 200, 300, 400, 500 евро. Ете са звезда. И чек за... И ги ви искам да ме паде с мен.
водача дарева едно 100 и Пепе Шевишал Германия Наргиз още на 100. Не да изпродължава, бутри. 100, 200, 300, 400, 500, 600, 700, 800, 900. Музика! За 7-8 е специално! Стоп, точки за жара! Какой стакан за жара?
Ja sam Vejno Drev!
Евро от семейството на Бат Данчо. Бенда, чакай само ето малко, ти мога да ти се вътреш. Нетко, отстрани са едно 200 евро, да е жив и здрав. Михрибана, Красо, едно 100 евро. Халито, давай, Халитос, Селвия Каса, едно 100. Селвинас, 50 евро. Пате Мишо и Виетолата по 100 евро. Ангелчо 150. Илхан Фатмиш Португалия 100 евро. Красо и Албена Германия още на 100. Никито 150 евро. Мечо 100. 200, 300, 400, 500, 6, 500, 500 мечо и глутка. Моника и Витес още на 250. Папито 150. Бастри 100 евро, а сега са 200 евро от Бастрито. Ей сега, ей сега, на минута. Бомбой 100. Шефкият и Градан 100 евро. Кичека, кичека продължава. Опс, кичек. За Мечо, за Бат Данчо, за Бат Мишо, за Бетулата. За всички даряващи. Шестотин,
2000 евро Бейнур Лейман Каз! Сега специално, опа специално за Бейнур и за Лейман. Зукер, малки, една минута не съм. Зукер, малки си. Специален поздрав. Малки. Беше специално от... Тъй, Зукер дарава? От призначките, от сестрите. Беше много специално. 200, 300, 400, 500 евро Зукер Санела. Гюбен, не да там. Гюбен. Леля Гюбен. Пестотин Гюбена, пестотин. Развишка, 200. Ай села. Чека, гледам, гледам. Вивинако хайкера, опелати на рот, тут и на рот. 200. Ай села. Назвишка. 500. Назвишка. Гилбена, леля, да още едно 500. Още едно 500, гледата. 100 евро Орли и Малинка. Специален поздрав за испанците. За Испания ми, за Испания на Лигаза. За Испания, Барселона. Барселона и Меси. Давай, киче. Една голяма пара от така Лейман. Трябва за цигар. Тъй, кричех за испанците. We'll be right back.
Още една за музиката. 100, 200, 250, 300, 350, 400 евро, облега на реде да е жива и здрава. И братовчетките. Пичек за изпращане. Ай, хубай, пичек. Карактер, да! Ну, разве? Да, мать, я тут чапу, я тут чапу.
2 минути чакат. Специално за, за германците. Аферка има рождение. Първо ще поздравим Аферка, после продължаваме с немците. Давай ключек за немците. Oh,
Yok abi, ben bana senin bu. Bekir Sofina. Birisi 100 birisi 200 birisi euro Bekir Sofina. İlhan Renan Dareva. Birisi 100 birisi 200 birisi 300 birisi 400 birisi 500 birisi euro İlhan Rena Güner Aydın'a. Sto, 200, 300, 400, 500 euro Güner Aydın'a. Nunus Afetka. 100, 200, 300, 400, 500 Afetka Nunus. 100 euro Gürcan İpedrişka. Nurşiz Güveyiz Kavru. Küçük. Çeviri
Etnos Ayhane Sametço Seredi. Една минута висте. Който няма да сходи да седа в маст, който ще сходи да чака. Който няма да сходи да седа. Специален поздрав от Бигно за цялата фамилия. Бигно Айхане Саметчо Селеди, Малки Айхан, Насион, Зорало Сарангле. Ani
Специално. Давай за новия си. Айде за Луи Хеви. Айжан, 100, 200, 300. Мариан Айгила, още едно 150. Галин, 100 евро. Ерхана Авишка, 50 евро, Германия. Иксел, 150 евро. Сабриш. И Фердито 100. Пеле Сибел още едно 100. Сезгин Сабриш 100 евро. Айхан Анелия 100 евро. Герис Искраса 150 евро. 50, 100, 150, 200 евро от Морито. Дебес 100 евро. Мъни Седи 100 евро. Саби и Кеавил от Абланово 100 евро.
Jaškos, ne vjesa. 100. Krasa za Gulšana, ošte jedno 100. Ali Jaškos.